Здравейте на всички, говори Стойчо Керев от тайната квартира на новото познание. Дойде време да кажа няколко думи за проекта. Неговата периодичност. Веднъж седмично, всеки петък, нов епизод, 16 часа, българско време. Каква батерия? Продължавам. Темите. Мистика, наука, конспиративни теории. Изцяло в нашия дух. Лекторите добре познати, плюс нови. Идват нови лектори. Интернет. новотопознание.com. Това е мястото, където ще показваме всичко това, което става в програмата, защото само и единствено така ще имаме възможност да набираме и средства, за да продължим проект. Планираме да заснемем около 44 епизода за 2016 година. Онези от вас, които са прекалено критични към нас, не вадете шпагата, да не извадим автоматите. Благодаря ви за вниманието и подкрепата. Този петък нов епизод. Утре ще разберете кой е.